Групата в детска градина Слънце беше поставена под карантина от 13 юни заради положителна проба на 6-годишно дете. Още миналата седмица от РЗИ обявиха, че децата, с които е било в контакт, ще бъдат тествани. Притеснени родители тогава потърсиха екипа ни, защото тестовете се бавеха. Днес ще им бъдат взети пробите. Във вчерашния ден родителите са предупредени да очакват екип на РЗИ. Днес 17 деца и 4 учителки ще бъдат посетени и ще им бъдат взети проби за PCR изследване. Доктор Кобатева обясни, че тестовете се забавили със седмица, за да са сигурни и по-щадящи за децата. Тъй като изследването не е от най-щадящите и приятните, решихме, че е хубаво да изчакаме да мине време от последния контакт. Тук има още един момент, който се намесва. Ако към момента на последен контакт вируса е бил в много малко количество, изследването непосредствено 2-3 дни след него няма да даде позитивен резултат и ще даде отрицателно фалшив. Така според Кобатева децата нямало да бъдат тормозени с повторни проби, а отрицателният резултат щял да е достатъчен детето да се върне на градина.